Днес е 6 януари и ще влизаме за кръста в морето. Ето го и другия. Как е, брат? Влизаме ли в морето? Влизаме. Влизаме ли за кръста? Влизаме. Правим 150 лицеви, поремни, подскоци, клекове, влизаме в морето, влизаме в горещия басейн и сме готови да скачаме за кръста. Самата мисъл, че трябва сутрин да станеш от топлото си легло и да дойдеш тук е достатъчно предизвикателство и идеята е да го направиш. Те първо влизаме в морето за загрявка. Понеже камерата ни се влиза във водата. Айде вече с нас. Айде! За успеха съм нахъсан, питам ги ласа и късам. Ще влизаме за кръста! Още не е хвърлен. Скачай с нас! Супер, супер! Да, гъс! Тук-що за първи път влязахме в морето, засилени, директно, с главите напред, потопихме са целите. Това е третия път, който днеска влизаме в морето и загряваме. Доста освежаващо бих казал. И този сме ще покорим света. Жалост, няма много... Наистина има много народ. Прекрасно. Леле, мега много народ. Ето го момчето, който успява да вземе кръста. Ео, брато. Его и наша. Много яко. Много яко. Там ли е младежът, който плана? Би трябвало да е там. Те сега ще го снимат много. Да. Как се казва? Не разбрах. Не разбрахте и вие. Беше много яко. Даже не видях къде хвърли по кръста, скочих след всички, закъсняхме заради мене, защото нямам лична карта, не си нося себе си и ченгетата не искаха да напускат, но в крайна сметка накрая ме пуснаха и влязахме.